протестите и като библиотекар по образование смятам, че това са най-малките изисквания, които може да имаме към тези управляващи. Няма да говоря дълго, ще кажа само три кратки стихотворения. Политическа криза. Целувките ни по-дълги от мандатите на правителствата. 2 юни. Сирена в 12. Бърза помощ за някой безсмъртен. Бяла риза. За разстрел или за знаме. Благодаря. Здравейте, аз се казвам Иван Христов и също подкрепям тази инициатива. Това, с което аз мога да подкрепя тази инициатива, са моите книги. Аз съм поет, литературен изследовател, работя в Института за литература на БАН. И трябва да ви кажа, че при нас в БАН положението не е по-розово. Аз съм приготвил да ви прочита от моята втора книга, която е една гневна книга. В моите книги аз често се опитвам да обясня защо сме стигнали до тук, защо сме стигнали до това положение. И тази книга излезе тази година в Турция, на турски език. Ще ви прочета две стихотворения. Първото стихотворение, книгата се казва Бдин. Първото стихотворение говори за това в какво се е превърнала нашата мила родина. Тя се е превърнала в едно сметище. И затова Бдин, сметището едно. Сметището в Бдин има това свойство, че никога не свършва. От кога вървя, вървя, вървя. Той е начало и край, безкраен хоризонт на очакване. Тук може да се види всичко. От пречета, пластмаса до изрезки от стари вестници, непотребни билети за влак, снимки на непознати момичета, сакати детски кончета, бутилки Кока-Кола, бюстове на Ленин и Сталин, използвани презервативи, счупени и причупени кръстове, книги от Марко през Маркс до Маркес, Полумесец до Сърпичук. Понякога срещам и други поети, но те говорят чужди езици и принадлежат към чужди литератури, така че не можем да осъществим контакт. Понякога лягам в някой кашон и се чувствам като дете в утроба. Сънувам, че летя. Понякога сметището е топло и диша. Понякога си мисля, че хората тук живеят като прелетни птици. От север на юг, от топло към студ и обратно. Така на всеки 40 години. Пуша един фас и нямам къде да го хвърля. И сега още едно гневно стихотворение, което също се казва Бдин. Всички стихотворения в тази книга се казва Бдин. Това се казва Бдин, Бананова република, и мисля, че обяснява много неща. В какво се изразява Банановата република? Бананите стоят високо, а маймуните ниско. Маймуните стоят и чакат. Един банан се откъсва и пада. Друг пък не пада. И всичко това при минусови температури.